Добре дошли в любимият ми досега епизод на Отнеби си живота с мен. Днес сме с Анди в Икея. Днес ще пазаруваме всичко, което ми трябва за това мащабно почистване. Ще вземаме шкафчета, всякакви неща, така че... Да, най-важното кюфтетата после. Намерих си сушилка. Намерих си сушилка за чини. Даже са две. Чаршафи. Не и другото. И двете са чаршафи. Чаршафи намерих. И Анди ще ми ги купи. Нали така? Да. Не се издържах и си взех едно висящо цвете. Казах си, че няма да си взимам декор днес, но не мога, хора, просто не мога. Ще е едно малко оранжево. Взехме си огромен простор, защото моя простор седи по принцип под прозореца. И зимата няма къде да простирам дрехите. Мисля, че това е най-естетик количката, която някога съм пазарувала. След бърза проверка на списъка осъзнахме, че сме забравили някои неща, така че оставихме нещата сега в багажника. И преди да отидем да вземем допълнителните неща, отиваме да ядем кюфтета, нали така? Ох, много съм гладен. Андрей, това е трета порция. Гладен съм. О, да, бейби, топ контент! Тук с Анди ядем кюфтета на таймлапс. Ако паузнете в рандъм момент, ще видите или как се замеряме с салфетка, или колко съм мъчително преяла и как отчаяно се опитвам да набутам поредното кюфтенце. Скрих се от Анди в ето тази баня. Толкова добре си бях скрила. Питах да използвам тоалетната, но след това видях, че трябва да се използва. Това са пълни глупости, гледай сега, гледай. Не! Хора, намерих най-бруталното шкафче. Яко чекмеджета. И има огледалце отгоре. Тук ще си сложа всичките бижута. Пада герданчето, отварям огледалцето. Оп, оп. Готово. Хора, взимам го. Само, че мисля да взема ето това тъмния му вариант. Хора, това беше абсолютно мъчение да вкараме всичко в багажника. Анди сега ще си го оставим в къщи и не знам аз как ще ги влача тези неща нагоре. Пожелайте ми късмет, че се видим в следващия епизод на Лин ще си отнаебава живота, където ще оправяме хола.